Здравейте, хора! Аз съм Стиляна и знаете, че съм аз, да. И Riki.bg ще ми подарява ето и този кон. И да. А пък после ще снимам новия каталог с само един нов кон и с... Да. Аз на Google ще дам един от Mojo. И да. Ще украстя Рио. Подхождам на Рио. И да. Ако мислите да украстя по друг начин, пишете долу в коментарите как да сказвам. Да. Това от мен. Да, и е мъжки. Няма фокусирам, защото не е добра гледка. И тук малко е отраскан. Чакайте малко да фокусира тази камера. Не се казва точно камера. Това е моят телефон. И ето, тук малко е отраскан. Но ще го оправя с очистител и да. Ще правя цялата муцуна бяла и ето е тук някъде ще бъде кафяво. Черно. Да. И на краката ще сложа ще ги отся в така че да има подкови. И да, и ще направя седло за него, ще направя юзда, оглавник и всичко, за което се сетите. И да. И той ще бъде за моята арабска кобила. Би трябвало да знаете за коя говоря. И да. Сега мога да ви покажа 2018 стария каталог. Да ви покажа кой кон ще ми взимат. И да. Чакайте малко. Така, хора, в този каталог ще ви покажа кой кон ми купуват. Това не е моят каталог, както виждате. Това е братовчет ми. Riki.bg. И да. Само да намеря коня и ще ви кажа. Мога да ви кажа кои животни ги имам. Значи от тук имам... Нищо нямам. И тук аз имам и този тигър, и това тигърче. От тук нямам нищо. От тук Google Riki.bg има този слон. Аз имам този кит и една косатка, която не е в този каталог. Имам тази лисица. И да. Тук са махнали един много хубав елен. Аз имах него. Имам това магаре. И имам тук нищо, обаче за Коледа ще ми купувате и този бик. Брата на един мой приятел, който е на 21 години и ще ми даде една крава за този бик. И имам ето и тия двете кученца. И да. От конете имам доста да ви показвам. Имам тези двата. Имам този и това конче обаче старата версия. Имам тук този и този. И тук никой. Тук е откъснал. Не е откъснал. Тук да. Да ви покажа кой кон ще ми взимат. И от тук имам тези двете. Знаете, че малкото конче е старо и да. Имам и също така тази конюшна. Имам този кон.
И на мен ще ми взимате и тая копила. Има цялото андалуско семейство. Обаче във филмите тя е с старият им си лукър, ама иначе са си те. Има този. Знам броите, обаче малко бавен ще стане. Имам и този. Той сега е мъж на арабската ми кобила, обаче както сега знаете, че ще е този. И имам и този. Имам почти цялото семейство на този, обаче мъжът и жената. Ето, за тази арабска кобила ви говоря. Мъжът го няма, защото той е 2017. И да. И от тук имам тази каубойка с коня. Имам и това, обаче без жената. Понитата, обаче без жената имам. И това пони от Германия. То, да. Тук нямам нищо. В новия каталог, да, имам и това. В новия каталог имам още неща, които имам да ви показвам. Има светове на дракони. Има и да, има свят на този дракон. Има святи на този дракон и на този. И тук имаше още един, обаче да. Аз имам ето и този дракон. И от вълшебните, обаче в старата версия. И да, както ви казвам, това ще бъде от мен. Чао!